И все пак сигурно има трудни ситуации по време на работата ви. Как сте се справили с тях? Когато заминах на 7 октомври за Германия, се случи така, че господина ми, който е почти сляп и почти слух, сутринта стана, закуси и каза: Милена, много съм отпаднал, нямам енергия. И както седеше на стола, му казах: Хер, хайде да ви повдигна малко, за да можем да отидем двамата с Роштова до дивана. И той каза: не мога. И в същия момент той увисна върху врата ми. Но този пациент имаше специален бутон на връв на врата. Веднага задействах бутона. Ние бяхме на 200 метра от телефона, който е в тях. Веднага се включи електронно връзката с бърза помощ в Германия. Казах им по най-бързия начин: много ви моля за съдействие, аз съм болногледачката, казвам се Милена, от България съм, самички сме двамата с него, много ви моля по най-бързия начин, изпратете екипи, както за кръвно налягане, така и за пулс, така и да се направи апаратура, която може би да види, нали, като тип скенер. Те казаха: не се притеснявайте, госпожо, за 3 минути грачето, понеже аз съм в селище, грачето се намира от нас на 5 км, за 3 минути 3 линейки дойдоха на адреса. Затова в такива ситуации не се шашкайте, гледайте по всякакъв начин да помогнете на пациента. И винаги телефона ви нека да е в джоба, защото винаги аз, когато отивам на адреси, първата ма работа, нали, да се запознае с семейството, да поискам телефонните номера дали на дъщерята, дали на сина, за да може при такъв случай, както имах аз, да отреагираме съвместно заедно с неговите деца, и за което и страшно много ми благодариха, тъй като случай беше